Welcome to Slimo. Тук ще намерите всичко, което ви трябва за вашия герой. Както виждате, всичко. Има и крила, квестовете се продават. Солове, блесове, хауси. Боксов кондом плюс 1. Има много добри спаунове. Ето сега ще ви покажа. Аз съм админ с моя герой съм си, затова пиша толкова дълго. Ето сега ще ви покажа колко са добри спауновете. Погледнете, постоянно излиза чудовища. Много добре, нарезка са за около 2 минути. Дори да сте слаб, има и за слабите. Сървърът е много лесен. На ден се правят минимум по 15 евента. Евент търсене на админа извън града. За боксове. Търсене на админа извън града. За адване на опция. Вие ми давате айтъм по ваш избор и аз ви адвам дадена опция. Примерно, вие ми давате Grey Dragon Armor с Rate Luck и ми казвате, че искате Damage Decrease и аз излизам за малко и ви гладвам. Ето, надявам се да ви харесал сървъра. Сайта ще го намерите под клипчето. Довиждане!